Хей, шницели! Моля ви абонирайте се за мен в VBOX. Мерси! Здравейте, аз съм Диди и днес съм на дружка с друж гел. А това е Хикен Шикен. Дълго време отлагах темата, но си казах Шанзелизе. Аз съм гей и редовно има хора, които ме питат разни налудничеви въпроси. Та просто реших да ви споделя колко ограничени могат да бъдат някакви хора. Чакай малко, ти си гей, да не вземеш ме сваляш, а? Понеже си точно мой тип, веднага ще тръгна да те свалям. И какво, ти си гей, значи си жената във връзката? Няма жена, това е идеята. И двамата сме мъже. Значи и ти ако носи жената, кой ще пере и ще готви? Мисля, че един мъж е достатъчно способен и компетентен да може да сложи парцалите в пералнята и да натисне копчето ON. А колкото до храната, има ресторанти, където може да се храни. И значи, какво, като си гей, някоя жена да не би да те разочаровала нещо да не го направя както трябва. Не. Намирам жените за красиви и прекрасни, обаче просто не ме привличат сексуално. Според мен всеки един човек, който живее комфортно в кожата си, може да посочи един мъж или една жена и да каже: ето този човек е много красив и ми харесва. Без да има абсолютно нищо сексуално в коментара. Шок просто. И значи никога не си спал с жена, Абсолютно да, правилно позна, точно така. Как разбра, че си гей, като не си спал с жена? Ти спал ли си с мъж, за да знаеш, че си хетеро? Защото аз знам за сексуалността си точно по същия начин, по който ти знаеш за своята. И как реши си гей тогава? Ами как да ти обясня, на 172% съм сигурен, че съм се родил така, а не съм го решил просто един ден. Абсолютно никой не се събужда сутрин, за да си каже: Боже, какво да правя в деня си, нека да съм отритнат от обществото и не мога да показвам любовта си и чувствата си на публични места. Направо супер! Та ще кажа не става така. Защото както съм се родил така с сини очи, по същия начин съм се родил гей. Аз съм чул, че това е възпитанието. Ами след като имам брат, който не е гей, мисля, че не съм на това мнение. Какво значи като си гей, значи няма да имаш семейство, а? Напротив, искам семейство и ще го имам някой ден. Искам същите старомодни неща, които всички останали искаме. Брак, деца, бяла, спретната каштурка с две липи отпред, абсолютно същото го искам и аз. Както и всеки нормален човек с ценностна система. Какво, два мъже, как ще направят дете? Еми, понеже Штъркела ги носи, ще звънна и ще кажа: има много начини гей двойка да има дете. От осиновяване до сурогатна майка винаги има начин. Какво, това дете като се родиш стане гей, като има гей родители? Ами след като аз съм се родил гей и моите родители са хетеро, явно има изключения. Това, че едно дете има двама татковци, няма абсолютно нищо общо с неговата сексуалност. Между другото, забелязали ли сте как абсолютно всичките консервативни хора, които мразят гейовете, винаги имат или дете гей, или брат или сестра гей, или всъщност те самите се оказват, че са гейове в последствие. Това е като прекратка от Исус за мен. И като си говорим за Исус, значи като си гей, Бог ще те накаже и ще отидеш в ада. Окей, явно ще отида в ада, но ще ти кажа едно нещо. Май ще видя разни познати лица тук-там. Добре, какво като имаш дете, то постоянно ще му се подиграват в училище. Ще му се подиграват? Защо? Ще му се подиграват в училище, защото е плод на любов от двамата родители, или защото не е плод на някаква пиянска вечер или скъсан презерватив. Има още хиляди неща, които мога да кажа по темата. Но просто няма да ми стигне времето. Има много хора, които не могат да приемат сексуалността си искрено пред себе си, затова винаги критикуват останалите, които са по-различни от тях. А това, че си ограничен и злобен, не мисля, че ще те отведе много напред в живота. Защото ще се събудиш един ден на 50 и ще разбереш, че трябва да напуснеш жената и децата си, за да можеш да преследваш 20 годишни момченца. За да можеш да ти вкарват дезодорант. И разбира се, ще завърша влога с любимата ми фраза от ограничените хейтери. Мразя гейовете. Наистина, ами, ние имахме събрание вчера и решихме, че и ние те мразим. Щастие на земята! Не забравяйте, че имам Facebook, Twitter, Instagram и фотографска група. Ако ви е харесал клипа ми, абонирайте се, харесайте и споделете. Ако не ви е харесал клипа ми, коментирайте, харесайте и споделете. Аз съм Диди и това беше Хикен Шикен. Как така не е бил гей? Дай му 3 бири да видим дали ще на същото мнение. Пуф! И ако искате да разберете какво ще направя с ницелска среща в пиано бар Джаки във Варна, може да гледате понеделнишки ми влог, за да разберете повече. И сега се махам.